Диригентът Масаюки Хондо посещава Русе за втори път. Миналата година той изнася концерт по Шостакович и работи с оркестъра на филхармонията. Тази вечер почитателите на класическата музика ще чуят Пета симфония на Густав Малер. Той е последният от немските симфоници на 19 век и има важна роля за прехода от епохата на романтизма към модерното време. Този път нашата работа беше по-трудна, защото имахме много малко време да подготвим симфонията. Пета симфония на Малер е доста трудна, имахме само 2 дни да репетираме. Но музикантите имат изключителен ентусиазъм и съм много доволен от това. За Масаюки Хонда, Пета симфония е не само една от най-добрите творби на Малер, но и изобщо в историята на класическата музика. Тя е писана след 1900-та година и е един от първите шедьоври на 20 век. Когато дирижирам тази симфония, откривам нови аспекти в нея. Тя е наистина изключителна. Маестро Хонда идва за първи път в България през лятото на 1986 година като студент. Днес той смята, че страната ни е променена в положителна посока, а хората са станали по-спокойни. Японският диригент харесва приятелската атмосфера в Русе и красивите сгради.